Добър вечер, уважаеми зрители на Информационната телевизия на България, канал 3. Вие гледате предаването, имате думата. Аз съм Александър Владимиров. И въпреки, че знам, че очаквате това да е поредното предаване, което ще започне и ще свърши с темата с Перник, с всичко, което се случва в Министерството на околната среда и водите и въобще цялата тази поредица от несвършена работа на много хора и последвалите събития, последните действия на прокуратурата и на службите, ние ще се опитаме да запазим разумно мълчание, за да видим каква е реалната ситуация и тогава да я коментираме. Другото, според мен, е чешене на езици, но това, разбира се, е мое мнение. Знам, че очаквате да чуете и тази тема в ефира на това предаване. Ще я чуете, може би, още утре, но сега ще си поговорим по една тема, в която очевидно става все по-ясно каква е ситуацията и става все по-добре и, как да кажа, все по-правилно да бъде коментирана. Ще коментираме всичко това, което се случва в Иран или по-скоро в Ирак, между другото. Сега ще ви кажа какво имам предвид. Отношенията между Съединените щати и САЩ и въобще всичко, което се случва в Близкия изток. Първо да кажа добър вечер на моите гости. Милен Кирмечиев, бивши заместник министър на външните работи, експерт по всички събития, които се случват на международната сцена, и доктор Мартин Табаков, председател на Института за дясна политика. Двама много добри, според мен, двама от най-добрите експерти по тази тема. Затова те са гости на Имате думата тази вечер. Господа, интересни събития. Защо казах обаче Ирак? Вчера и онзи ден се появиха във Фейсбук едни интересни такива картинки, в които какво правят Съединените щати? Нападат Иран, като пращат бомби в Ирак. Какво прави Иран? Отвръща на Съединените щати, като праща бомби в Ирак. Ирак през това време казва, ние не искаме външни, въобще не искаме армия на чужди сили. У нас всички да си тръгнат, ние ще се оправяме сами. Как изглежда тази картина? Разбира се, малко, може би, черно чувство за хумор, се опитам да започнем темата, но как изглежда ситуацията в момента? Дайте да се опитаме, защото страшно много анализи, много хора се изказват, много приказки по много теми и съм сигурен, че хората започват леко да се объркват. Да се опитаме да подредим картината, как изглежда в момента, кой е, кой на кого, защо, какво прави. А само да се включа в шегата, имаше такъв вид, двама си говорят, един не пита другия, бе, как се казва правилно, Иран или Ирак? И други отговаря, бе, аз съм го чувал и по двата начина. Нали? Така че грешката е вярна, но наистина Ирак всъщност е най-потърпевш от всичко това, което се случва в региона. Като цяло, според мен, след размяната на удари, и както Етола Хаменей го нарече шамари, между Съединените щати и Иран, конфликта от горещ премина отново на обичайната студена фаза, каквато е последните 40 години. Разбира се, тези удари бяха непропорционални. Съединените щати, чрез ликвидирането на генерал Сулеймани, всъщност отрязаха най-силното острие, най-голямото острие на иранската машина в региона. Човек, който продължава на 20 години е бил активен в налагане на политиката на Иран в различни точки, започвайки от Сирия, войната срещу Исламска държава в Ирак, всъщност влизането на иранските и изобщо на шиитските милиции в увеличаването на влиянието на Иран в Ирак е и благодарение на него. Хутите в Йемен и военните действия срещу Саудитска Арабия. Да не говорим, че той всъщност беше и ковчежника на всички тези структури извън територията на Иран. Дали това е Хизбула, дали това са палестинските милиции, дали това са шиитските сили в Ирак, дали това са хутите. Всички тези финансови операции минаваха и през него. Така че този удар всъщност отряза много сериозно и намали влиянието на Иран в региона. От друга страна, Иран отговори с тези ракетни удари изцяло за вътрешна употреба.
Тоест, първо беше ударена базата Аласът, която всъщност за вашите зрители, ако не си спомнят, беше посетена от президента Тръмп точно за Коледа миналата година и всъщност американският президент прекара там с американските военнослужащи коледните празници. Но за разлика от това нямаше, слава Богу, нито жертви, нито материални щети, което всъщност за разлика от пропагандната машина на иранския режим, който каза, че 80 убити има, което беше подето, разбира се, и от други медии извън Иран. Тоест пропагандната машина свърши своята работа. За иранското население Съединените щати са получили шамар, както каза това Хаменей. Краката на американците са отрязани и повече няма да стъпят на територията на Персийския залив и изобщо работата едва ли не е свършена. Така че от размяната на тези два удара, в момента Тръмп се върна на любимата си теза, която явно дава резултати. Това са икономическите санкции, а Иран се върна на нормалното си говорене, но трудно, според мен, ще успее да възстанови загубата на влиянието на генерал Сулеймани в региона. Мога ли само да допълня, защото господин Кирилчиев даде външно-политическото значение на Касем Сулеймани. Mm-hmm. Аз ще допълня какво беше негово вътрешно-политическо. Mm-hmm. Тъй като той, както знаем, е ръководител на Ал-Кудс, което е външно-политическото звено на Ислямската революционна гвардия. В рамките на самата Ислямска революционна гвардия, този Ал-Кудс, тези отряди Ал-Кудс, които ръководеше Касем Сулеймани, постепенно се налагаха и вземаха функциите в голяма степен на самата Ислямска революционна гвардия. Тоест Ал-Кудс, ръководен от Касем Сулеймани доскоро, се налагаше върху цялата структура на Ислямската революционна гвардия, а тя всъщност е много по-сложна, отколкото изглежда отстрани, и има съвсем различни отделения в рамките на нея. Втори път, тази Ислямска революционна гвардия от своя страна пък успяваше да обзема сфери на действия и прерогативи за сметката на редовните ирански революционни войски, за сметката на президентството, за сметката на външния министър на Иран Джавад Зариф. Не случайно миналата година станахме свидетели на един много кратък епизод, когато именно външния министър на Иран Джавад Зариф подаде оставка. И той я подаде заради конфликт с Касем Сулеймани, като признак на това, че същия този човек изземваше включително функциите на иранското външно министерство. Защо го казвам всичко това? За да добият зрителите още по-голяма представа за това какъв човек е бил елиминиран. Не случайно много от медиите го определиха като втория най-важен в структурата, в цялата организация на Ислямската държава, и аз съм склонен да се съглася с това нещо. Затова не е по-малко важен въпрос сега и кой ще го замени. Ние вече знаем името, това е Исмаил Гани, и това, което е интересното при този човек, при Гани, е, че досега той като че ли се занимава по-скоро с източния вектор на външната политика на Иран. Значи Касем Сулеймани, както каза и Милен, се концентрираше своите усилия по отношение на това какво се случва в Ирак, в Сирия, в Йемен и всичко това, което стои на запад от Иран. Mm-hmm. Исмаил Гани досега се занимава по-скоро с другия вектор. Афганистан, Пакистан, евентуално Централна Азия. Но понеже аз мятам, че в така на организираната изобщо структура на Исламската република, на първо място е важна системата и след това човешкия фактор. Затова предполагам, че няма да има кой знае каква промяна в външната политика на Иран, включително и след елиминирането на Касем Сулеймани. В този ред на мисли да знам след така въпроса. Отношенията между Иран и САЩ имат своята специфика от десетилетия наред. Ние обаче последните 10-20 години говорим за Ирак, говорим за Сирия. Последно време започваме да говорим за Саудитска Арабия, от встъпването на длъжност на Тръмп и отиването му в Саудитска Арабия, където подписва договор. Казахме, ето сега започва да се разбира, защото Саудитска Арабия са център на влияние. Те финансират до голяма част, или айде не самата държава, но хора от Саудитска Арабия финансират, ако щеш, и част от тероризма по света. Много важен ход. И някак на заден план продължи да остава темата с Иран. Сега изведнъж се оказва, че темата, т.е. не изведнъж, но за незапознатите хора, изведнъж се оказва, абе, защо така изведнъж Иран, какво толкова? Десетилетия наред САЩ и Иран имат своите отношения и своята специфика. Както казва господин Кирилчиев, студена война, санкции, икономически и така нататък. В един момент, в рамките на часове, ден-два, размяна на военни действия, след което пак се връщаме в ситуацията на отпреди тези действия. Какво обаче, защо бяха нужни
тези 48 часа на размяна на напрежение, ракети, убийства и така нататък. След това да се върнем в същата ситуация. Кой спечели от това? Какъв беше мотивът Доналд Тръмп да си навлече на главата това? Защото правят едно уточнение. Със сигурност на Доналд Тръмп и на хората около него им е ясно, че когато направят нещо подобно, да изпратят ракети и да убият виш държавник на друга суверенна държава, без предупреждение, без санкции от ООН, без абсолютно нищо, това ще доведе до напрежение и със сигурност си бяха оставили заден ход, т.е. как да кажа, опция откъде да избие напрежението на Иран, защото Иран бяха поставени в ситуация или да отговорят на Съединените щати и целият свят да се обърне към тях като агресор, да направят или серия от терористични актове, или да убиват някакви военни действия, което да предизвика много по-сериозен проблем, за който Иран не са готови, или да не отговарят на удара, което във вътрешен план, пък и на мрежата сцена, ще ги постави в ситуацията на изключително слаби и на хора, които само блафират, нали, с своите закани, без да могат да го реализират. Тоест, САЩ бяха, според мен, оставили вратичка на Иран, откъде да избият напрежението. Защо обаче тази въртележка на 360 градуса и пак се върнахме до изходните позиции, беше нужна на Доналд Тръмп и на неговата администрация? И само на него ли е угодно това, което се случи? Всъщност, ако сте съгласявате, разбира се, с вметката, която направих. Всъщност, тенджерата под налягане, което представляват отношенията Съединените щати и Иран, къкреше от доста време. Администрацията на президента Тръмп от неговото назначаване, т.е. от встъпването в Белия дом, започна изцяло агресивно да оказва натиск върху режима. Дали това беше преместването на посолството в Йерусалим, което се възприе като изключително така агресивен акт от цялата мюсюлманска общност. Отваряме на скоба бригадите Ал-Кудс, на арабски означава Йерусалим. Също това беше директна така провокация и към тях. Но отново казвам, налагането на икономическите санкции и увеличаването на икономическите санкции всъщност върху Иран и изтеглянето на Съединените щати от споразумението за ядреното разоръжаване на Иран всъщност беше началото на експлозията, така да се каже, на тези отношения. Защото самият президент Тръмп каза, стотици милиарди долари са влезли въз основа на това споразумение в Иран, въз основа на търговски сделки и на бизнес взаимоотношения. Тези пари не бяха използвани от иранския режим за подобряване на състоянието на благосъстоянието на народа. Те бяха използвани за финансиране на все повече операции в извън територията на Иран. И за това всъщност и генерал Сулеймани получи такава голяма мощ, за да може да извършва тези операции. Бяха финансирани, отново казвам, Хизбула, Хамас, милиции в палестински. Хутите из неведелица станаха изключително добре въоръжени, даже и с дронове да извършват нападения. Една държава, която е съсипана от военни действия от толкова години. Така че, всъщност, се видя, че Иран използва тази програма, за да продължава да изнася тероризъм, да изнася влияние в региона. И все пак, нека да отбележим, че този конфликт не нарасна за толкова кратко време. Съединените щати отговориха едва на четвъртото агресивно действие от страна на Иран или негови прокси сили. Първо беше свален американски дрон, ако си спомнете. Имаше само гневен твит от страна на президента Тръмп. Да, ще прати, няма да прати отговори, така нататък. След това нападението на петролната рафинерия в Саудитска Арабия. Изключително тежко нападение. Бяха обвинени хутите, но физически нямаше как те да извършат това нападение. След това нападението на базата и убийството на американски цивилен. След това нападението на американското посолство. Тоест имаше редица от ескалиращи провокации, които в крайна сметка доведоха и до ответна реакция. Добре, ама ето говорим за следното. Нападение на рафинерия. Нападение, убийство на цивилен човек един в база. Сваляне на дрон. Някакви неща от едната страна, от другата страна, както каза господин Табаков, с един удар отрязваш втория човек в държавата. Равностранни ли са? Тоест, еднакво печелят и губят двете страни в този конфликт от тая работа или има един печели повече? Според мен, първо, няма спечелили като цяло.
Сега идеята на Техран в цялата тази ситуация е да направят всичко възможно, за да избегнат конвенционален конфликт военен с САЩ, защото те знаят, че такъв би бил би означавал изключително краткотрайност на техния режим. А затова те ще избегнат да направят това. Но те могат да направят нещо друго. Те могат да въвлекат евентуално Съединените американски щати в продължаващата прокси война между Вашингтон и Техеран. Т.е. война чрез посредници. Защото когато имаме война с посредници, нещо, което е част от инструментариума на външнополитическата дейност на Иран, то тогава отговорността винаги е размита. Не случайно много от нещата, които между прочим и Милен резюмира преди малко, бяха извършвани от близки до Иран прокси сили. Това, което беше новото в тази ситуация, което даже последният акт на размяна на насилие, което се случи тези дни, беше, че за първи път Иран, конкретно, не прокси сила, удариха по иракска база, в която има американски военнослужащи. Това беше новото. Може би това приемат в Техеран като символна реакция на това, което направиха американците преди това с убийство на Сулеймани. Съмнявам се обаче, че имайки предвид и както вече с Милен дискутирахме и представихме какво означаваше Сулеймани за Иран, съмнявам се, че тези последни удари на Иран в територията на Ирак ще донесат трайно удовлетворение. Нещо повече, имаше, когато беше елиминиран Сулеймани, беше убит и още един, всъщност лидерът на Катеб Хизбула, това е проиранска милиция в Ирак, за която вече иракските шиити се заканват да отмъстят. Сега аз се съмнявам, че която и да е прокси сила на Иран в Ирак може да действа самостоятелно, особено в толкова чувствителна ситуация, каквато е в момента, без да потърси санкция от режима в Техеран. Така че все пак си мисля, че може би на този етап и благодарение включително на пропагандата, която режима в Техеран разви вследствие на тези два удара, които направи срещу Иран, ситуацията може да се поуспокои поне в краткосрочен аспект. Но има един фактор, според мен, който може, образно казано, да ритне кошеля и нещата да се върнат в първоначалната си точка. И това е Израел, между впрочем. И го казвам не случайно, а защото вчера, ако не се лъжа, в петък, израелската авиация извърши удари по сирийско-иракската граница. Това ми подсказва, че ако има държава, която да е заинтересована от възобновяването на ескалацията между Вашингтон и Техеран, това е именно Тел-Авив. Защо? Защото Тел-Авив от година насам е в политическа криза и в цикъл от провеждане на избори за Кнесет, в които няма... Техния парламент. Да, техния парламент, в които няма явен победител, вследствие на което те не могат да формират редовен кабинет. Имат служебен. И Биби Нетаняху може би извлякал чисто вътрешно политическа изгода, ако тази ескалация между Вашингтон и Техеран продължи, защото израелски министър-председател чудесно си дава сметка, че той е представен като господин сигурност. И в едни условия на нови избори за израелски парламент, той ще бонифицира, ако има още напрежение. И тук, между прочим, това е важно уточнение, тъй като ето виждаме една от най-многото ситуации, в които има разминаване интереси между Съединените американски щати, начало с Доналд Тръмп, който няма желание сам по себе си да продължава да се въвлича в прокси конфликти с Иран, и от друга страна най-верният съюз в региона Съединените американски щати, Израел и конкретно Бими Нетаняху, който по-скоро като че ли гледа критично на тази деескалация, защото той знае, че той би спечелил вътрешно политически много повече, ако се обърне отново тренда и има напрежение. Тук застава много интересно, ще намесим Израел в разговора. Винаги когато говорим, става въпрос за Израел, света започва да се вълнува, както знаем от историята, особено от Втората световна война, нали, не много положително, но в този интересен момент правим кратка пауза за реклами, уважаеми зрители, след което се връщаме в студиото да продължим този разговор, защото спираме, може би, на най-интересното. Ето ни отново, уважаеми зрители. Както ви обещах преди рекламите, втората част на Имате думата започва там, където завърши първата. Именно тъкмо вкарахме Израел в разговора. Милен Киремечиев и Мартин Табаков са в студиото. Продължават да са тук, за да си говорим по тази изключително важна тема. Като казахте Израел, си спомням, че дъщерята на Сулеймани, на неговото поребение, каза, нарече американците ционисти и въобще всички, които под някаква форма
подкрепят мълчаливо или открито Съединените щати и техните действия, са сионисти, всъщност отново ни вкара в това, че едва ли не евреите са хората, около които се върти целият световен заговор, нали? Той винаги е срещу мюсюлманския свят на арабския полуостров и в Азия. А преди изборите, преди рекламите, си говорихме за изборите, за вътрешния, за вътрешно-политическия момент, че на Нетаняху и на партията му е много изгодно, когато има външна заплаха, когато има напрежение в региона. Защото от година насам горе-долу не могат да направят правителство. Доналд Тръмп е обвиняван, че вътрешно-политически му е изгодно точно в този момент да прави такова нещо, защото сега ще гледат процедурата по импичмент, ще тече в щатите. Общо взето, вътрешно-политически са причините и в САЩ и в Израел, те да имат интерес от това да има напрежение в региона или където иде, най-удобно смятат в Сирия. На Израел пак си казват, вече е започнал така или иначе в Иран конфликта, ще ударим в Иран, не в Сирия, ще спорим по темата с Иран и ще продължаваме. Още повече, както доктор Табаков и господин Кремечиев казаха, голяма част от хората и от общностите в този регион, под някаква форма ги наричаме проксита на иранския режим. Вътрешно политически ли са причините и съгласни ли сте с тази трактовка и в Израел, и в Съединените щати? Това е една от основните причини да стигаме до там. Аз по-скоро имам съображение спрямо тезата, че по някакъв начин Доналд Тръмп печели от измесването на дискурс от процедурата по импичмент спрямо това, какво се случва в Близкия Изток, и то поради някакво съображение. Първо, самата процедура по импичмент в Съединените американски щати по никакъв начин не успя да му се отрази на рейтинга. Тоест, говорим за един абсолютен провал от страна на демократическата партия, която разчиташе по край тази процедура за импичмент да я използва като повод за развиване на пропаганда и на политически интерпретации, по някакъв начин да релативизират стоенето, вътрешно политическото стоене на американския президент. Не успяха. Така показва социологията. Той продължава, американският президент продължава да има едни и същи като цяло електронни нива на подкрепа и процедурата по импичмент по никакъв начин не промени това. 2% в порядъка между 42 и 47%. Както коментирахме в началото на тази процедура, общото му гарантираха втория мандат. Като тези рейтинги обикновено не се влияят от външно-политическата дейност на Съединените американски щати, а това, което се случва в самите Съединените американски щати, защото за американския граждани най-важното е са наистина икономиката и това, което се случва в рамките на страната. Затова си мисля, че едно въвличане, допълнително въвличане и ескалация по оста Вашингтон-Техеран не би било погледнато позитивно като цяло от американското общество. Затова не съм съгласен с тази теза, че видите ли Доналд Тръмп се опитва. Нетаняху е друга тема, но Нетаняху е много по-близо. И това е част от неговия политически етос на риторика срещу Иран. Вие започнахте с дъщерята на Касем Сюлеймани, но това не е нещо уникално за риториката на нищо изненадващо, но Съединените американски щати трябва да ги извадим от това равнение. И конкретно Доналд Тръмп, който го познаваме като човек, който изключително беше критично настроен към сключването на ядрената сделка на Барак Обама, отварям на скоба, една много слаба сделка, защото тя по никакъв начин не адресираше реално външно-политическите инструменти на Иран. Говорим за тези подкрепата на проиранските милиции, развитието на ракетната програма на Техеран и така нататък. Това го нямаше в ядрената сделка на практика. Слаба сделка. Но въпреки това беше по-скоро обратното на принципа на Брекзит при Тереза Мей, което каза по-добре никаква сделка, отколкото лоша сделка. Mm-hmm. Не, случай с Иран е обратен. По-добре лоша сделка, отколкото никаква, защото видяхме, че след оттегнато Съединените американски щати от тази сделка, режима в Техеран реагира изключително резервирано, усили своята външнополитическа дейност и то включително посредством военизирането на тази външнополитическа дейност. Мина вече обобщи под какъв знак мина цялата 2019 година, който пък провокира Съединените американски щати и самия Доналд Тръмп, който винаги иска да бъде tough guy, нали, така, здравия човек, който не можеш да унижаваш по такъв публичен начин пред международната общност, да реагира реципрочно и така стигна до цялата тази ескалация. Добре, каква е причина? Говорихме с примерно за прокситата и за това, че на Техеран им е изгодно. Сами не могат да водят едно към едно, не могат да водят битка с Съединените щати, нито по отношение на военна сила, нито по отношение на икономическа, нито по отношение на подкрепа от света и така нататък. Както казва доктор Бако, хаоса в региона им върши работа, непрекъснато напрежение навсякъде. На тези въпросните проксита, като
Те не печелят нищо от това. В случая, ето, взимаме Ирак, какво печелят? Че летят бомби към тях от всякъде. Казвам го, разбира се, по възможно най-лоишкия начин, за да, просто за да бъда разбран от аудиторията. Но те не печелят нищо. Какво печели обаче Доналд Тръмп от това, че разсейва битката с Вашингтон-Техеран? Тя се разсейва и отива в целия регион и оттам отиваме в ситуация, в която включително и тук в западния свят има хора, които казват, айде стига, сме се мешали в постоянно все нещо, имаме някаква тук развитите, най-цивилизованите, най-разумните, най-богатите Запада, Европа и Съединените щати. Ние се ще учим другите на демокрация, се ще ги учим на как да си живеят живота и така нататък. И всъщност настройва хаоса в целия регион там и бомбардирането навсякъде в онзи регион настройва включително и съюзници и хора, които са част от западния свят, срещу такива действия. Какво печели Съединените щати, какво печелят от разсейването на отношенията, не само от Вашингтон-Техеран, ами да включват в този процес целия Близък Изток? Аз само ще прибавя това, което започна да казва Мартин относно Иран, защото ние говорихме за изборите, предстоящи избори в Израел и съответно несключването на споразумение за състава на правителство. Говорихме за импичмент и предстоящите избори в Съединените щати, но не говорихме за предстоящите избори в Иран, които всъщност са на 21 февруари. И това също е изключително важен аспект в тяхното подреждането на тяхната политика и вътре, и навън. Защото всъщност до преди убийството на Сюлеймани, иранският режим не е бил в толкова тежка и толкова слаба позиция относно подкрепата от собственото население. За първи път санкциите на Съединените щати, които всъщност намалиха с 80% износа на петрол и на приходи в Иран, накараха режима да признае, и това Хаменей призна, и Рухани, че президента признаха, че иранската икономика никога не е била в такава тежка ситуация. Иран се наложи да спре субсидиите за горивата на собственици граждани, което се възприе с изключително така негативизъм. За първи път се чуха възгласи смърт на Хаменей, което не се случва в модерната история на Иран. Имаше стотици убити и протестиращи, които всичко това беше покрито, разбира се, от иранската пропагандна машина. Но удара на срещу Сулеймани всъщност в крайна сметка помогна на режима да втвърди своите позиции, да привлече или разколебани привърженици да твърди тяхната подкрепа. И това означава, че в предстоящите избори всъщност режима в Иран ще получи по-голяма и по-консервативна подкрепа, отколкото имаше по време на всички тези протести. Тоест, очаква се след февруари месец Техеран и режима в Иран да има много повече възможност за агресиране на своята политика в региона. А що се касае какво печели и какво губи, всъщност Иран е този, който се опитва да показва мускули и да показва, че те са всъщност голямото противостояние не е толкова Съединените щати Иран. Голямото противостояние в момента е Саудитска Арабия, Иран. Защото след влизането на младите и много амбициозни лидери в Саудитска Арабия, това е Мохамед бин Салман, в Обединените арабски емирства Мохамед Алнахян, между прочим, отваряме една скоба. Обединените арабски емирства и Дубай, особено, както се знае от обществеността, бяха рая на този регион, центъра за икономически просперитет. За първи път с новият престолонаследник Обединените арабски емирства всъщност вземат страна в конфликта. Застават много близо до Саудитска Арабия, дали това беше срещу Катар, дали сега срещу Иран. Тоест, Обединените арабски емирства от Швейцария на региона станаха един от най-силните поддръжници на политиката на Мохамед бин Салман, който се опитва да се наложи отново да наложи Саудитска Арабия като лидер в региона. Така че основното противоречие е Саудитска Арабия и Иран, а Съединените щати са въвлечени да подкрепят, защото, знаете, по времето на Обама отношенията с Израел бяха изключително развалени. Да. Както президента Тръмп е в Белия дом, той изцяло залага
на Израел като основен партньор в региона, но първото посещение беше в Саудитска Арабия. Знаете, че той залага на тези две свои остриета срещу политиката на Иран в региона. Така че регионът ще продължава да се клати и да продължава да бъде хаотичен, докато възможностите на Иран бъдат да финансира своите прокси армии и милиции в този регион. А по отношение на въпроса, какво в крайна сметка печели Съединените американски щати от цялата тази суматоха? Не е казвам, че трябва да спечелят нещо. На тях понякога им стига това другите да не печелят. Защото ако Съединените американски щати се оттеглят от Афганистан, това означава автоматично по-голямо влияние за талибаните, за Иран и за Русия. Ако Съединените американски щати се изтеглят от Ирак, това означава автоматично още по-голямо влияние на Иран. Но тук трябва да отчетем и нещо друго. Нещо, което между прочим и президентът Тръмп спомена, когато се обърна към нацията. Много важен акцент. Той каза, Съединените американски щати вече са енергийно независима държава. Тоест, не мислете, че нашия фокус по отношение на природните ресурси в Близки Исток ще продължава да ни определя политиката. Да, очевидно, че това е нещо, което вече се ревизира. Още повече, че цялото външно-политическо внимание на Съединените американски щати все повече се преориентира от посока Близък Исток към посока Азия. Защото именно... Китай. Точно така. Китай. Северна Корея. Китай е разпознат като държавата, която евентуално ще е най-големия геополитически конкурент на Съединените американски щати и включително през изминалата 2019 година. Той си е от много време, не купите, просто да. Хора го подценяваха. Промяната идва от политиката на Доналд Тръмп, че той започва да изпълва тази концепция с материално съдържание. Виждаме го с все по-активна външно-политическа дейност в посока. Тук ще задам следния въпрос, кратък, след което ще ви питам и за срещата, която се състоя в Истанбул, защото това също е връзката между ситуацията в региона и нашия интерес. Само че да питам следното. Можем ли да очакваме Китай, понеже го вкарате в темата, да очакваме Китай да вземе страна под някаква форма в този спор? Можем ли да очакваме Китай да се намеси въобще в всичко, което се случва в мюсюлманския свят в Близкия изток? От гледна точка на това, че говорим за мюсюлмани, Китай... Уйгури. Религията няма да е причината, която ще ги накара да взимат страна. Има нещо типично в външнополитическата дейност на Китай и това е, че там идеологите остават на заден план и се гони прагматични интереси. Това отношение са много подобни на Русия. И в този контекст виждаме все по-голямо бизнес внимание, бизнес фокус в външната политика на Китай от Обединените арабски емирства до Израел. Имат все повече и повече инвестиции. Обикновено те се ориентират по отношение на придобиване на акции по терминали, по летища, пристанища. Да. И всичко това, което е свързано с техния нов път на куприната, One Belt, One Road, и с цялата им тази голяма геополитическа доктрина, която въобще не страда от никакви идеологически съображения, когато трябва да се предложат някакви китайски инвестиции, срещу което, разбира се, те си купуват и политическо влияние. То това не се дава тук така. Само допълно още изречение. Всъщност, това, което обяви президента Тръмп, това, което каза Мартин за независимостта на Съединените щати, показва, че Съединените щати всъщност не са зависими от това, което се случва в Персийския залив. Тоест, ако, не дай се Боже, Иран реши или да потопи танкер, или да потопи свой кораб в Ормузския пролив и да запужи, така да се каже, износа на петрол в световен мащаб, Съединените щати няма да бъдат уязвими от това тяхно действие, но ще бъдат уязвими всички азиатски държави. И Китай, да. Китай, Южна Корея, всичките големи икономики. Китай, Южна Корея, Индия, Виетнам, всички Сингапур, тези държави, защото това всъщност е износа на петрол за тези държави. Така че те трябва да се притесняват много повече от ескалирането на конфликта, защото запушването на износа на петрол от Персийския залив ще удари всъщност най-развитите азиатски икономики. Както деескалиране, се сещам, че онзи ден имаше Конституционен съвет по национална сигурност при президента, на който нашата държава реши да даде съвет на света, на САЩ и да деескалират напрежението. Може би около 24 часа, след като вече беше стихнал, но това, разбира се, в кръга на шегата, но къде е нашия интерес в тая ситуация? Вашето мнение по отношение на това, защото срещата между Путин и Ердоган, за да пуснат тръбата да потече гъста, беше, може би, предварително организирано събитие. Не беше в контекста на замислено в контекста на тези действия, защото никой не знае, че ще има такива, но така или иначе се случи на следващия ден, след като напрежението беше се появило.
Участието на българския премиер на тази среща, няма как тая среща да изключим от контекста на случващото се в Техеран. Участието на българския премиер там и какво значи за България въобще тръбопровода, участието му на срещата и бъдещето на този проект? Тук трябва да съобразим и други активности в регионалния контекст, не само напрежението между Съединените американски щати и Техеран. Първо, в самия ден на срещата в Истанбул имаше една друга среща в Кайро, в която външните министри на домакинстващата страна Египет, плюс външните министри на Кипър, на Гърция, на Франция и на Италия, под и с подкрепата на специалния пратеник за Либия, господин Саламе, също дискутираха, между прочим, Либия. Тоест имаше един конкурентен формат, който се занимаваше с Либия, а ние разбрахме, че на среща в Истанбул се е говорило за Либия по това, което каза министър-председателя, че са обсъдили и Либия. И моето съображение тук вече имах възможност да го изразя. То е да не би някоя недоброжелател на една страна да каже, вижте, България взема страна в дипломатическите активности, касащи бъдещето на Либия. Това е едно. Второ, Мицотакис беше в Гърция, където по всичко... в Щатите, да. Той по принцип си е в Гърция. Той по принцип си е в Гърция. Беше в Щатите, където, за съжаление, виждам от мен, че използва възможността от 4-дневната си среща, за да отново за да изтъкне предимствата на собствената си страна за сметка на своите съседи. И така нататък. Тоест, това са съображения в регионалния контекст, които трябва да отчитаме, когато приемаме такива покани. Нещо повече, с което приключвам. Видяхме тези дни и реакцията на заместник държавния секретар на Съединените американски щати, които казаха, че не подкрепят втората тръба от Турски поток, така се изразяват, т.е. това, което ни касае нас, защото го гледат като продължение на руския енергиен проект. Аз само ще допълня едно изречение, ако ми позволите. От началото на мандата на премиера Борисов, той наистина се опитва България да бъде балансьор. Балансьор между интересите на Съединените щати, на Русия, Турция, Европейски съюз. Тоест да се опитваме ние да бъдем мостовете между тези връждуващите все пак държави и организации. Това няма да може да бъде много напред, защото при всички положения, изострянето на конфронтацията между Съединените щати и Русия, между Европейския съюз и Турция, между Съединените щати и Турция, в крайна сметка ще накара България да вземе страна в този очертаващ се конфликт. И кога сме добре конфликт, с всички, ще ни е трудно да... Няма възможност да бъде добре за всички. Просто България в един момент ще бъде напомнено, че тя е член на Евроатлантическият алианс и трябва да вземе подобаваща позиция. Като си част от НАТО и от Европейския съюз, или си, или не си, нали? Няма средно положение. Добре, сложна става, все по-сложна става нашата задача, дано нашите политици, нашите политически елит да има качествата, нужните и познания да вземе правилните решения, защото те в един момент ще усетим, както неусетно се случи това в Иран, така неусетно ще усетим ефекта от всички тези неща, за които си говорим сега върху собствения живот и върху нашето ежедневие. Благодаря много за това гостуване. Мартин Табаков и Милен Кирмечиев, гости в днешното издание на Имате думата. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители, за тази вечер. Ще се видим отново утре в ефира на предаването, когато съм сигурен, че ще продължим да водим тези интересни разговори в нашото студио. Пожелавам ви спокойна вечер.